Румене, Мелиса е това? Да. Добре. Официално в Бугарашар? Официално. Официално, иначе по сватби пак си пяли сте тази песен. Сега, това е официално. Ама сега е официално. Добре, сега какво, какво последното парче? Ние с това ще закриеме. Ами още една песничка, която се пее на цигански и на турски. Пак, има я на ромски и на турски. Ромски, показвате, да, че може да свирите всичко. Да, абсолютно. Всичко може да свирите. Абсолютно. Понеже ще покажете в тази песен, че ще и можете и на ромски, и на турски. Сега ще направим нещо, дето не сме го прили с никой друг оркестър. С вас да го направя, сега да видим вие наистина можете ли всичко да свирите. Ще има хора, ще има хора, дето сега ще слушат и ще... То Румен почина, може сръбско, може гръцко, може пробай всичко. Да, сега ще видиме с едно сръбско. Сръбско? Първо, давайте едно сръбско. Ай. Фо. Нисам я онай човек отпре. Нисам я кај што болело те, што те је сањало, плакало сад, ја више нисам човек тај. Нисам ја онај човек од пре, нисам ја кај што болело те, што те је сањало. Това го видехме. Чухме го. Добре, а поне по-близко ви е Гърция, там имаш ли проблеми с гръцката музика? Няма проблеми с гръцката. Я да видим, няма ли проблеми с гръцката? Пак така нещо малко. Само да видиме. Айде в... И така бегю Бугири Або так сиди макрио Ота лептаси Сто бардави Дале има на фибио. Народно можеш ли? Ей, народно ще направим. Народна музика. Свирите ли народна музика? То във вашия край много не свират народна музика. Можете народна музика. Добре, айде народно да чуме. Какво ще правите? Айде, но какво да направим? Ами ти кажи. Хайде, Сломино. Първо, първо. Щом те ви Добре, бе. И сега? Всичко ли показахте да не мога да свирите? Ами, не знам. Со. Анелия, искам сега на Джан Севера нещо да ми спе. Веднага. Айде. Ето ти. Айде, Джан Север. Може да пе, да знаеш. Сакадав. Ти си я слушал и друг път, дай ми на мен.
sakında faka yarat mevle starme danete jalina memo sastipe akaya gelikena sae manglenge tai sao con la soi pekam ne dar olam ne potrovlar ne sado kam ne Kayeren ya kensa ola dedi ki bastın sama te ikine o debel ve yarban te şunel o prolete ne garel ne bilaçen manuşe ye şimdi be madedel yok olen te tarel brahos te gerel i val val te Puxita o tchanel Браво! Добре, сега завършваме с изпълнението на Анелия. Пак на два езика ще се пее. Казахме го това, освен че минахме през Гърция, през Сърбия. Да. Нямаме време, иначе може да обиколим още. Да. Нямаме достатъчно време. Добре. Това беше Музиката е религия, а на гости ни бяха оркестър Galaxy, ръководител Румен Камбуров. Ще се видим следващия път, където в Музиката е религия отново ще преобладава хубавата ромска музика, изпълнена на живо. До следващия път! Бъдете живи и здрави, бъдете благословени, бъдете позитивни!